За Левски наистина въпросът е как ще излезе отбор, който е в безпрецедентната едномесечна пауза в разгара на първенството. И то не като подготовка. Не като подготовка, с нов треньор, с футболисти, които немалка част от тях бяха поинат отбор две седмици в къщи карантина. Сега идват, един по един се връщат, запознават се с треньора и правят някакъв тип подготовка, с която трябва да издържат физически 16 дена, 3 мача и да имат някакъв стил на игра. Говори си, дочувам, че и Левски може да смени схемата на игра 3-5-2. Между другото, аз казвам, че това е любимата ми схема. Аз също я харесвам. Да. Адски харесвам това, което правя Крапович 3-5-2. И интересно ми е как Славиша Стоянович отговори на това. Той се е запознал с отбора. Дали ще вкара нови футболисти, които сега бяха по-периферни. Отговори, че получаваме в сряда, когато Левски играе с Локо Пловдив от 17:30 на Герена. Е, ясно е, че сега не може да се очакват някакви чудеса. Аз не си правя илюзии за това нещо, предполагам и повечето левскари, поне тия, дето говоря с тях. Искам да видя, че има желание за игра у футболистите. Сега, след цялата тази история. Те няма да са физически. Ти кажеш, физическа, каква физическа подготовка? Те са излезли от карантина. Ами някак си трябва да издържат на темпото, да, защото срещу тях е Локо Пловдив. После тука, има само сериозни съперници. Точно така. Тук вече е ролята на треньора, разбира се, който най-добре ще знае как да ги завърти, как тия, които свършат с въздуха, да бъдат сменени във време. От това неща зависи. Надявам се да има един приятен облик Левски, защото определено с изключение на 2-3 мача, които бяха, когато отбора потръгна малко с близнаците и с Пирингс тогава. Тогава даде това някакви надежди. Ясно е, че бяха краткотрайни. Ясно е, че много беди се изсипаха на главата на Левски. Това е абсолютно извън съмнение. И с новото контузии, и после с коронавируса, това, че не се играе един месец, наистина не е добре за отбора. Но така било писано, както се казва. Левски трябва да се изтегли теглото този сезон по някакъв начин. И с идеята вече полека-лека да започне да се гледа към следващата година. Разбира се, като пак казвам, че Левски в момента е в доста критично положение от към точки. Нека да напомня, гледам на телефона си, съм си написал и програмата покрай нашите задачи с Ники Бутон, като правим. Левски играе с Локо Пловдив. Да. После в събота приема Арда на Герена. След това Берое. Пете мача. После сряда играе с Берое. Друг отложен мач и Берое под карантина. После гостува на Царско село, макар и символично София, и предстои мача с ССК, дербито на 18 декември. Това са петте мача, които Левски трябва да изиграе до края на календарната 2020 година. Моята проверка днес показва, че на Герена не са взимали пари пак от доста отдавна. Дори дочух притеснение, че профутболистите просто могат да се разотидат, ако решат, както направи един от юноша, на който не бяха плащали. Дори забравих името, да ме извинява, но момче стане си тръгна. Захари Сираков днес бе представен официално като треньор в школата на Лудогорец. Тежък удар по академията на Левски, където Сираков, Захари Сираков, бивш футболист на Левски, бе засипан с похвали за работата си в неговия отбор. Така че Левски не е застрахован, че всеки момент някой няма да си тръгне. Мога ли да попитам нещо? Да, Явка. Струва ли ви се някакси, не знам неправилно дали е думата, отношението, вярно, съгласни сме, липса на финанси, тя е очевидна. Въпросът е, че се приоритизира отново плащането на първия отбор, на футболисти, на треньори от първия отбор, за сметка на академията на юноши, на треньори от детско-юношеската школа. Нещо, което като подход го виждахме в времената назад, едни 10-15 години, и всички обявяхме, че е грешно. И когато Левски трябваше да тръгне по нов път, ние виждаме подобна политика. Мислите ли, че е неправилно или няма друг изход? Аз не мога да бъда сигурен дали е така. Може би някъде го прочетах. Дори не споря. Може би най-вероятно е така. Затова нямам информация. Но съм сигурен, че е много трудно с малко пари да разпределиш така, че всички да са доволни, да не ти избягат футболистите от първи отбор, да не оставиш без прехрана момчета, които са и мъже, треньори в школата. Със сигурност това е една крайно неприятна и трудна задача, за който и да е собственик или менеджер. Мисля, че се съгласим с това. Дори не знам как са подходили, но естествено, че не е хубаво да има хора без заплати, които и да са те. Поначало никога не е хубаво, когато някой влага усилия и не получава срещу него заплащане. Но просто това е положение. Ситуацията е такава. Аз също не смятам, че трябва да се неглижира детско-юношеския футбол. Сега все пак там влязаха някакви постъпления, както знаем Андреас Парухов, там с неговата организация, фундация, която направи.
Това е положението. Няма пари в момента. Все още говори се за генерален спонсор. Такъв няма все още. Другата седмица за това и много пъти призовах от Левски просто да не правят изказвания. Ама и го сега готово. Другата седмица, тази седмица, защото станаха за смях с това нещо. Така че по-добре да си траят. Дай Боже да стане това нещо. Гледайте допълнително видео съдържание от Предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.